Уважаеми родители, позволете ми наистина да изкажа голямата си благодарност към нашия преподавателски екип, защото тези учители, които са приели да работят в частно профилирана гимназия образователни технологии, преди всичко са приели ценностите на тази гимназия. Именно съвпадението на ценностите е основният фактор ние да вървим успешно в обучението на всички тези момчета и момичета. Щастлива съм, че тези хора повярваха в моята идея. Щастлива съм, че те следват мисията на образователни технологии и че дават изцяло своята обич, подкрепа на всичките тези момчета и момичета, които вие сте поверили в ръцете им. Позволете ми най-сърдечно да благодаря на господин Красимир Йорданов и на госпожа Силвия Веселинова. Разбирам по аплодисментите ви, че вие подкрепяте моите думи. Благодаря ви от сърце, колеги. Благодаря ви за лоялността. Благодаря ви за всеотдайността. Благодаря ви за това, че без вас това училище нямаше да съществува. Позволявам си, уважаеми родители и скъпи ученици, да кажа още няколко думи за това, как се създаде това училище. Защо създадохме гимназията? 20 години ние сме на пазара за подготовка на кандидат студенти. И когато виждах, защо тези хора идват при нас и търсят тази услуга, разбирах какво те не получават в училище. Затова създадохме това училище, за да дадем това, което вярвам, че ще бъде най-доброто, от тук да излизат само успешни личности. С много обич вярвам, че ще оправдаем вашето доверие, но без този екип от преподаватели, без директорите, за което още веднъж ви благодаря, колеги, това училище нямаше да съществува. Позволете ми, мили ученици, наистина да ви кажа, че тук ви чака много обич. Чака ви много грижа, чака ви подкрепа, но ви чака много мотивация и стимул. Тези от вас, които действително са приели каузата да бъдат при нас, са се доверили и ние трябва да оправдаем вашето доверие. Позволете ми днес да отправя едно послание към всички вас за цената на успеха. Нека да започнем с това, че винаги, когато човек реши да прави нещо, той трябва да вярва в себе си. Вярата в себе си е много важна, за да можем да имаме успех. Но когато имаме хора, които да ни подкрепят, тогава наистина нашият успех може да бъде сигурен. Всички си спомняте библейската притча за сеяча. Когато сее семена, за да поникнат тези семена, за да дадат плодове, трябва да се полагат много грижи. Грижите ги полагат вашите родители, мили момчета и момичета, и ние учителите. Но ако почвата не е добра, тези семена могат да загинат. Почвата е във вас, мили момчета и момичета. Всеки от вас носи ключа на своя потенциал, носи ключа на своите способности, с които може да бъде успешен. Разгърнете себе си, дайте най-доброто от себе си. Вижте кои сте вие, осъзнайте какво ви радва, какви искате да бъдете един ден, за да можете действително да бъдете успешни. Най-важното нещо обаче е да знаете, че се плаща алтернативна цена. Една от цените е образованието. Няма как да го получите, ако не положите максимално усилие за това, ако не дадете всичко от себе си, ако не станете едни от най-добрите. Някои хора може би се забавляват, докато вие четете книги, докато вие търсите статии, които ви насочват към живота. Но тези хора, които се забавляват по това време, не им завиждате. Те не са отредени да бъдат на вашия хора. А аз вярвам, че вие можете да управлявате хората си действително с много здрав ум, който всички вие притежавате, с много силна воля и с много дръзновение. Най-важното нещо, което трябва да бъдете в днешното време, в което живеем, е да бъдете мислещи хора. Мислещият човек може да прецени кое за него е добро, кое за него е възможност, кое може да го провали. Мислещите хора имат силна вяра, мислещите хора имат дръзновение, мислещите хора знаят, че най-важният фактор за техния успех, това е самодисциплината. Самодисциплината означава да можем да казваме не на маловажните неща. Да казваме не на хора, които могат да ни провалят и да знаем действително какво искаме и да го устояваме. Изключително важно е да мислите позитивно. Позитивните хора гледат позитивно на другите хора. От тях няма гняв, няма ненавист, няма злоба, няма завист. Тези качества, които изброих, са за неуспешните. Вие сте тези мили деца, които можете да вземете съдбата в свои ръце и да изберете модела на успешния или на неуспешния човек. Изключително важно да знаете определението за успех. Ако отворите тълковния речник, ще видите, че дефиницията за успех
успех означава нещо, което се случва и ни радва след предварително взето решение. Следователно, ако вие планирате вашия успех, ако вие се го поставите в главата и искате да успеете, при всички случаи той ще се случи. От кои три неща се състои успеха? На първо място да имате идея, да имате мечта, какви искате да бъдете един ден. На второ място да си направите план и стъпки как да го постигнете. И на трето място да работите много. Яка работа ви чака, ако искате да постигнете този успех, с който вие мечтаете. Винаги, когато в часове по личностно развитие съм говорили с вас, съм ви казала за онези 1-2% хора, на които хора имат възможността да бъдат богати, на които хора, много хора да се завиждат и им казват, те могат да си го позволят. Защо могат да си го позволят? Защото са платили съответно своята алтернативна цена. Най-важното нещо, за да преминете в успешните, е да напуснете колкото се може по-скоро комфортната зона. Комфортната зона, която ще достигате, мили момчета и момичета, не е единствена. Комфортната зона трябва да сменете често. Когато вие стигнете в един успех и се задоволите с него, кажете, че това нещо ви е достатъчно, вие оставате без да знаете какво се случва отвън. Това означава да не спира да учите, да не спирате да дързаете, да не спирате да мечтаете. Аз не говоря тук за алчност, а говоря за стремеж към собствено, лично развитие. Най-важното нещо е да не се плашите от тухлените стени. Ако ги нямаше тези тухлени стени, няма да имаме предизвикателства. Винаги като човек, който прави бизнес, и обичам да казвам тази дума, аз правя бизнес, ще ви кажа, че ако нямаше конкуренция, нямаше да има какво толкова да ме стимулира. Не го правя заради конкуренцията. На първо място обичта към всички вас и идеята, която искам да се реализира заедно с колегите. Но и страстта да се конкурираш с някого, страстта да се състезаваш е нещо, което деца ни тласка допред. Следователно, стените винаги ще бъдат лесно разрушими, ако не се плашите от провалите си. Човек, който не прави опити, той не греши. А човек, който не е грешил, не е правил опити. Следователно, приемайте всеки един ваш успех за опит. Изправите глава и започвайте от начало. Знаете ли, ако искате да видите пеперуди, видите и няколко гасеници. Аз ще задържа този слайд, защото гасениците са тези неприятни неща, с които ние ще трябва да се преборим, мили момчета и момичета. Но когато преодолеем гасениците, тогава ние ще можем да се радваме на пеперудите. Следователно, искам всички да знаете, най-важното нещо е, че всички ние живеем в едно общество на мислищи хора, в едно общество на познанието, в което имаме толкова много информация, че ако ние не използваме тази информация, ако ние не сме информирани и не действаме интелигентно според информацията, която ние получаваме, то ние страдаме от болестта на 21 век, наречена интелектуална отвратност, аз си знам. Всички, които си знаят, всички тези, които не искат да чуват други съвети и не искат да се възползват от възможността, тези хора ще гледат само за себе си. И никога няма да видят света на пеперудите. Следователно, мили момчета и момичета, най-мощното нещо в момента, във времето, в което живеем, това е знанието. Знанието е тази могъща сила, която ви прави мобилни да бъдете граждани на целия свят. Изключително важно е да знаете, че образованият човек е човекът на новото време. Образованият човек е този, който може да има претенции. Невежите хора получават много трудности. Често образовани хора помагат на невежи хора. Но ако човек не си отвори очите, ушите и не прозре истината, кое го води напред? Как нещата не се получават на готово, а че всичко има цена, то тогава, мили момчета и момичета, вие можете да бъдете не там, където сте си пожелали като мечти. Аз вярвам, че вие добре осъзнавате това, какво трябва да направите за себе си и да използвате максимално своя потенциал. Най-важното нещо е да бъдете подготвени за вашия успех. Готови ли сте да поемете успех? Това е другата крачка, която трябва да направите. Не случайно е много важно да знаете, че за да успеете, трябва всичко да правите със страст. Ако вие мръзнете на всяка една трудност, ако вие имате желание и искате да постигнете, но не сте вложили страстта си, не сте дали цялата си енергия, не сте вложили сърцето си вътре във всичко това, което правите, няма да преодолеете трудности. Живота не може без трудности. Живота е такъв, че винаги идват нови и нови предизвикателства за тези, които са силни да ще срещнат. Аз вярвам, че всички вие искате да покорявате върхове. Вярвам, че всички вие сте добронамерени първо към себе си, отговорни и благодарни към хората, които ви подкрепят. Изключително важно е да знаете в страстта, да не забравяте тези,
които винаги ви подават ръка. Затова, мили момчета и момичета, не забравяйте ръката, която е до вас. Не забравяйте да благодарите всеки ден за това, че родителите ви са до вас. За това, че родителите ви отделят средства за да учите в частно училище. Не забравяйте да благодарите на учителите, които изцяло мислят за вас как да ви мотивират, как да ви стимулират, за да видят най-добрите резултати. Това нещо, ако вие се научите винаги да благодарите, аз съм сигурна, че тези добри думи, когато казвате благодаря дори само с мисли, ще се върнат многократно като добри възможности за вас. И така, пригответе се за успех, мили момчета и момичета. Дайте всичко от себе си. Бъдете наясно какво ви чака. Най-много тези, които трябва да се подготвят още тази година, това са нашите 12-класници. Предстои важна година в твоя живот. Намери първо себе си, за да разбереш кое те радва и кое те прави успешен. Откажи се бързо от вредните навици и наложи волята си да се справиш с това. Това е първото, което трябва да направиш, ако искаш да си успешен. Помисли кои са силните ти страни и ги разбий, защото точно те ще те направят успешен. Научи се да приемаш трудностите като предизвикателство. Вярвай в себе си и не се слушай в песимистите. Приеми изискванията в училището, защото то е отговорно за теб. Учи с любов, не съжалявай, че в момента някои се забавляват. Те не са за твоя кора. Приеми, че всичко си има цена и не можеш да минеш гратис за успеха си. Не търси оправдания и не вини и другите за провала ти. Учи се бързо от грешките и промени и стратегията. Ако не успееш, вероятно не си се трудил достатъчно. С цялата си обич към теб, всички ние учителите от частно профилирана гимназия образователни технологии, ти желаем много здраве, много дръзновение, много търпение и силна воля, за да успееш да завършиш успешно училището, което е първият ти базов лагер по пътя на твоето развитие като добър и успешен човек, 12-класник. Добрева, която ще покани своите ученици и съответно аз ще им раздам листчетата или те са при вас. Да, самите пликове са при вас. Вътре са ви камъчетата, мили деца. Надявам се да ви харесат, избрани са според зодията ви, но сете се ги цяла година за късмет. Здравейте! Имам списък, знам ви имената, но въпреки всичко ще го използвам, за да не развалям сценария. Ани, заповядай, ти си първа. Васил. Вивиан, не я виждам, заповядай. Митко, заповядай. Илия, заповядай. Колоян следва, но той по уважителни причини няма да присъства на нашето тържество, така че ще му оставим място. Жози, заповядай. Степан. Тетю. И накрая Яна. Някой да ти пропусна? Всичко е точно.
Арсено, Валери Караджова, Виктор Янко. Имаме нова ученичка, Десислава Вълчева. Следва Елена Василева. Иван Донев. Йоанна Георгиева. Кристи Радославова. Лили Узунова, но тя отсъства. Да. Марта Денева. Николай Михайлов, който също отсъства. Николай Дудкинов. И Петър Петров. Позволете ми да дам думата на господин Красимир Йорданов, който иска да приветства всички тези прекрасни момчета и момичета. 12-я клас, много отидохте така в страни, елате да са, моля ви, ще направим място всички да направите една голяма тъга. Не, че не сте пораснали и не се виждате, но все пак. Заповядайте. Здравейте на всички, здравейте дванайсетокласници. Много ми е драго да ви кажа добре дошли на последната ви учебна година. Обикновено казваме, че 15 септември е едно ново начало. За вас това е едно начало на края на средното ви образование. Една изключително важна стъпка за бъдещето ви развитие. Ние, вашите учители, искрено се надявам, вие да направите тази година за образователни технологии още по-успешно от предишната. Така че искрено ви желая успех и ви желая много-много здраве, упорит труд и една приятна последна година в нашите гимназии. Заповядайте, с това ще видим така официално на 24 май, при изпращаните, привършваме липнахте, за това може да се представите.